Здравейте, скъпи приятели! В това видео искам да ви обясня как може да смените микроключ в смесител или казано другояче батерията във вашия кемпер или каравана. Процедурата не е много сложна, обаче изисква търпение и внимателност. Първото, което ви е необходимо, трябва да свалите индикацията за топлата и студена вода. Когато вие ще го направите, това може да го направите с тънка отверка или фазомер. След като го направите, вие ще видите тук едно от техническо отверстие, така да скажем, с крепежен елемент. Отивате с кръстата отверка и след това внимателно сваляте тази горната част на смесителя. Защо внимателно? Защото именно там си намира микроключ. Ето, предполагам, че камерата ще може да го фиксира. Да, ето го. При натискането се чува, пуска се водата, изключва се водата. Има няколко вида батерии или смесители. В едни случаи кабелите са монтирани в вътрешната част на... т.е. във всички случаи кабелите са във вътрешната част на батерията, но в един случай кабелите излизат много лесно, без никакви усилия. В друг случай е необходим демонтаж на цялата батерия и на целия смесител. Какво трябва да направите? С една ръка държите горната част на смесителя, а с другата ръка отвивате долната част на смесителя. Сега ще спра видеото и ще се опитам да го направя. След като отвихте, вие може да отсъедините горната част. Тук се намира вътре картридж. Не знам как е по-правилно на български да си каже. Извинявам се за този български. Който също може да бъде сменен. Даден смесител от 1998 година, както виждате, гумите са в много добро състояние. И долу също имаме уплътнителни гуми. Това е гореща студена вода и третият отвор за кабелите на микроключ. След като сте разглобили целият смесител или цялата батерия, кабелите излизат много лесно. Отново казвам, има различни смесители. В единия случай, например в моят случай, кабелите излязаха много лесно, във вашия случай може да бъде по друг начин. След като сте изкарали кабеля, може да монтирате новият микроключ, монтирате го тук и в обратен ред сглобявате този смесител. Време за демонтаж и монтаж е около приблизително 10 на 15 минути. Не трябва да се бърза, трябва да се върши всичко внимателно, повярвайте, ще се получи. Щом на мен ми се получи, щом при мен ми се получи, значи и при вас също. Пожелавам на всички приятен ден. Чао! Ако видеото беше полезно, много се радвам за вас. Чао, чао!